Здравейте, на една игра, ето я, ето тази игра. И ако се чуете, аз вече гласувах и гласувах за, няма да кажа, съжалявам. Така чак когато стане това. Ето е играта. Вижте какво става Джейк. И сега той се размесва. И има части от Джейк. Сега да видя какъв ще се създава. Галерия, създай. Айде да създам един. Герой, принцеса, чудак, създади сам. Герой. Може би не чак такъв герой. Нека да е друг цвят, не. Кой цвят? Е такъв тъмносин, супер. И сега това какво е? Да, нека да така. Гледа почти като има. И така. Да. Какво сте? Да, така. Крак. Кой е по-дълъг крак? Да, този на филм става. Дори и... мисля, че му подхождат. Не. Да, няма да стане. И това ли е на царството, от очите на царството. Слушайте, не. Сега форма на главата. Твърде смешен, твърде грозен. Твърде странен. Твърде големи уши. Не става. Кой би го сложил? Може би слагам това. Първо име, бащино име, фамилно име. Сериално и бащино. Сила. Огън, електричен. Огън. Възраст. Не толкова. Питам. Айде, къде е 30? Да, 300. Логан. Първо име. Невероятна.
красив. Да бъде Шантав. Бащино ми. Амбициозен, сърдит. Няма ли смел? Смел, ето го смел. Фамилно име Алън, животно, мравка, Антон, ябълка. Броня, атом, чувал, топка, банан, звяр, бисквитка, мехурче, бобърт, кутия, хляб, калкулатор, консерва, кола, броколи. Айде, мехурче. Значи, Шантав, смел, мехурче. Представям ви, Шантав, смел, мехурче. И е на 30 години. Той живее при... Това не е Финджек. Изпрати към галерия. Възраст 30. Сила, огън. Шантав, смел, мехурче. Шантав, смел, мехурчо! Нов вид, подели, изтегли галерия. Каква е галерията? Овена, сърдита, Виктор. И тук има повече принцеси. Ай, тук как е това? Бебе, Кучен, Кармен. Бебе, Кучен, Кармен. Смешно. Я да видя пътно. Това е тайните имена. Галерия създадени герой. Дори не мога да ги преброя. И така, благодаря, че ме гледахте. Но преди това искам да ви покажа. Джаго знам, че са стари, но са много яки. Тук има ли от сезон 7? Тук има ли? Да гледаме. Това се знам дали има. Ето. Увеличавам. Джин. Канджина. Значи се казва Нада Канджина? Това е капитан Сато, първият капитан на Дарната Запад. Това е Джей от смърчещото синьо човече в пижама, което изрича всичко очевидно. Никой тук не е бил. А ти пък, коя си? Дела. Когато каза, заявявам дела, и ние.